Male, 400 ni čistija zagubi. Poberite se mi poću, zagubite, nice. Običaš li horror gordo? Zašto spira Just Cause, što to tako? Njava da je na NDK mixtape 5. Off pista mi, bye bye. Ajde, lele! Sam vas sam s motor. Užas. Ale. Lele, kde, kde, kde od... Mali, kvo stana, ve? Kde od ti dohas? Монстере, кво си взел, май френд, а? Кво си взел, не се опитвай да ме блъснеш. Не се опитвай да ме блъснеш. Това съм с мотор. Знам, че ме прави доста уязвим, ама... Това не ти да право да ме блъскаш, ей. Их, то спиче на първо място и... Си е доста с бърза кола. Ще бъде трудно да го настигна, но ще го настигна. Леле, как ще се изгърбя тука. Айде отиде на кино. О, отиде, му се връща. Лоло. Връща се много бързо. 68 чекпоинта, найс. Чайте, че то пиче ме погребе тука. У, найс. Айде сега нагоре да ви видя. Тука ще бъде изи пизи за мене. За съжаление обаче другите ще имат да се мъчат. Ох, то чекпоинт май двам го взех. Аз тука право нагоре. Опа. Тук обаче право нагоре няма да стане. Опа, май се прецаках. А, не. Гледаш евро 2016-та, да, но тайм-аут за тебе, защото пише на латиница. Какво ти е на микрофона? На той е ли? Оу. Чувам се много лошо. Какво мога да му е? Плюс искам да си сменя слушалките. Леле, тук обаче ще бъде много изи за тези, които са с кола. Аз извадих късмет, че не умрях нито веднъж. Пълна газ и пак не па... Леле, как отскочих на крил. Край, умрях. О, не умрях. Найс. Чайте хора, сега ще чета момент. Фак. What? Мотора ми не угасна! Еба ти машинката. Край. Край. Е, тука вече го закъсах. Тука вече ще ме затминат. Абсолютно всички. Тука вече ще ме затминат просто. Фак. Тука стана много, много лошо за мен. Всички ме настигнаха. Доколкото можа ги изпреварих, но сега... Какво стана? Брат, я бай от тука, ти май не гледаш какво става. Моля се, не ме дразни. Ти не гледаш какво се случва. Такива хора много мраза. Добре де, айде де, стига сега направих... Всичко направих до сега прекрасно и сега това ще ме спре. Ето че не ме прие в крюто. Аз да съм казал, че точно вчера ще да те приема. Е, сега с малко като с пръст има, ще видите.
Ох бе! Слезни от мотора, брат! Ти играл ли си някога GTA? Мръдни се, бе! Защо си ядосвам? Защото има хора, които не разбират нищо в чата. Се дразна. О, направи го! What? Пето място. Найс! Абе, пич, може да не ме газиш. Не, край. Фак. Това няма минаване сега. Абе, то там не то мост не застука. Не, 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 не! Са, откъде да го мина, бе, да факам и... Тъпата река да факам. Няма минаване, няма минаване. Трябва да бъде всяка смет да го мина. Кога започва преди 24 минути? Даже и това пич ме настигна. Ле-ле-ле-ле! Върни се там, дето мина преди, ще опитвам се това да направя, но... Айде, айде, мотор, мотор, молот се... Мерси. Сериозно ли, бе? Защо така сте го направили, бе? Вие малумни ли сте, бе? Сто мотор, бях на първо място толкова време и накрая... Тя ще направят такова тъпо нещо, дето ще трябва да е за кола. Защо никъде не пишеш в тъпото... В тъпото описание на това състезание, че... А? И сега пак ще трябва да се върна там. Махнете другото, пак ще трябва да се върна там. Нали? Да. Ето, сега трябва да се връщам. Да отивам по-скоро нататък. Айде де мотор, бе! Дай си малко зор. 6 от 6. Леле. Доколкото... Можах, бях на първо място. Значи, почти през цялото време бях на първо място и сега на последните 20 чекпоинта някъде и отидох на последно място. Просто ужас! Без латиница в чата. Гледайте какво става. Ох, лошо ми е просто. Дай! Не! Утре може ли да стримам? Ще видя. Ще качвам на този клип. Аз ще го качвам, а... Ако финиширам, ще бъде хубаво. Тук е много дълбоко, бе! Гледайте какво става! Добре, тука... Не. Лошо ми аз съм ли раза? Мен, на тебе ако ти е лошо, на мен ми е двойно по-лошо. Гледай какво става тука.
Не мога да мина едно проклето нещо, защото... Ааа, клопнах ли бе? Добре, да да фак, не ми се връща чак до там да е. Не ми се връща чак до там, май ще трябва. Тунингова ли си новата кола? Спрете с този въпрос, няма да ви кажа. Защото ако бях тунингова, ще я да направя клип. Просто скочиш от камък. Пробвам мен, ама... Аз се от тука преди го направих. Ох, ама те с хора, деца го направи това състезание, просто са... Genius. Тука май е много дълбоко. Не, не! Добре, да плитко е, кво? Трябва да заобикарам. Просто ще трябва да заобиколя. Гледайте чак от къде ще заобикалям. Е, от тука. Защото някой не е могъл да напише, че това е невъзможно за мотор. Чайте само да не се бумна сега в реката, че... Ей, бумнах се, обаче взех чекпоинта. Така. Еми, завръщаме се по писата, пичове. Не знам колко са завършили, колко не са. Само знам, че сега се бориме вече да не сме DNF от първата позиция. Отидохме на последна и супер. Колко чекпоинчета? Добре, не са кой знае колко. Гледам, другите все още се мъчат, така че... Леле, мале! Добре. Виждам на какво са затруднили другите, така че... Мали, чекпоинта, вижте на какво разстояние от другия. Късмет, ще виме! Дървам късмет. Ако имам късмет, мога да стане и първи, но не ми се вярва. Все пак, другите не са толкова слаби. Ле, фак! Къде е то чекпоинт, бе? Ох, той е отдолу, той е отдолу, той е отдолу. Аааа! Стига с тия реки, бе! Пак. Пак се връщам. Не. Защо ме размазва нитрета ми е супер? Направи си го на макс. На хай. Просто. Ох, сега не ми каза, че пак трябва да се връщам за това. Добре, БГ монстъра завърши. Само един е завършил, реално имам шанс. Това отдолу, това отдолу. Добре, минаваме. Егато трудното беше. Мен то не е трудно, обаче аз... Аз как ще взема мотор, бе? Не, взех чекпойта. Въгна, ах да ти фака ми. Как му... Аз даже не съм се потопил, вече мотора ми умира. Ама бях на първо място толкова време и накрая това ме прецака просто. Една ракичка ме прецака. А, фак, са откъде трябва мина? What? Оф. Това... Абе, да фака ми! Чекпоинчетата. Леле. Ужас, само монстър е завършил за сега. Аз вече ги настигам другите, така че супер. Имам по един среден. Брат, не качам по 4 клипа на седмица. О, боже, някой да му обясни на този човек, защото не гледа клиповете и не знае какво става. Ще те бамна, само питай още веднъж без да знаеш.
Здрасти, мен. Чати тука да не се изпусна. Защо спирахте GTA на PlayStation 3, защото може би така. Не! Добре, добре. Мале! Мале! Монстъре! Тука става impossible за мотор, брат! Fuck. I'm sorry. Това сега ще бъде много, много трудно. За оцелване! Еле, фак, фак, фак. Направи го, ама... Айде, направи го. Хайде! Мале, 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 това ще бъде късмет, ако не се разпръкам. Фак. Така. Добре. Бориме се да не сме DNF сега. Оу, фак. Разбих се. Ау! Пак ли река, бе! Хора, правих я! Найс. Оу, фак. Оу, фак. Сега обаче май няма минаване. До тука бяхме май. Чакайте, ей там горе, ей там горе. Защо тук е толкова... Ох, има скала, добре. Момент, трябва да намерим най-плитката част. Така. Предполагам, че е тука. Айде моторче, моторче! Браво, бе! Машинка! Не знам как издържа. Да, но сега пак трябва да отиме там. О, тук има обаче скала. Сега ще скочиме. А, ще скочиме, няма що. Клопнахме като дебили. Така... Чайте ли ме сега откъде да скочиме, някой финишира на второ място, супер. Така, отново пак заобикалям от тук, защото не може да минем от там. Ключ си спечелих позиция напред, супер. Топиш да не се отказа нещо, бе. Дай, мотор, мотор! А, така... Мале, топич откъде е заобиколил, чак... Чакайте, той какво прави? Къде е другия чекпоинт? What? Чакайте по-бавно, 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 че... Така, взех го. Вземи колата. Брат, не мога да я взема, ти... Ебаваш ли се с мен? Ох, фак, разплёках се като дебил. Не, пак ли? Добре, жив съм този път. Тук ще е си за моторетката. А, хоп, четвърто място. Кой е това? Бисера, бисера, лети ли бе? Как така? А! Ей, ще съм на четвърто. Леле, край! Някой ще е DNF. Не искам да съм аз. Ей, не искам да съм аз. ОМГ. ОМГ. Това обаче моля да го изкача. Това обаче моля да го изкача сега, а? Как мислите? Оу, фак, аз съм DNF. Аз съм толкова DNF, че няма накъде. А, чакайте, чакайте, чакайте! Ммм! 17 секунди! О, не! 13! Аре, бе! Това не заслужих за толкова мъка! 4! 3! 2! Оооо!
чупа тъпия фиш!